Тук е спокойно. По него няма Гошо да ми открадне часовника. Гледай какъв готин часовник. Ти да видиш. Рибата Страхил. Здрасти, Страхиле. Салам алеко, Коки! Харесва ли ти часовника? Да, много. Даваш 50 евро и е твой. И супер! Ето ти 50 евро. Супер, заповядай. Мерси. Чакай, той ръждясал, бе. Здравейте. Днеска ще обслужа първия си часовник. Първия механизъм изцяло обслужен. И това е на един приятел, един стар Ориент, 3 звезди. Часовника е седял доста дълго време под вода, може да се каже. Майтапа на страна. Стрелките бяха ръждясали, всичко по средата е Canon Pinion, част от него все още липсват, но часовника работи, това ще ви го покажа. Почти всичко ще ви покажа, но трябва да ви се извина, че беше паднала батерията на телефона, който записвам отгоре и нямам част от клипа, на разглобяването, но имам на сглобяването. Доста детайлни кадри и ще ви го покажа. Механизмът е Orient 46943, който трябваше да намеря доста части. Това ми е първото и цялостно обслужване, не е перфектно в никакъв случай. Използвах ето това масълце на Mobilus, не мога да кажа още името, 8000 за цялостно смазване. Поне 3 масла трябва да се използват, но в момента нямам такива, а този часовник беше такова състояние, че в момента се радвам, че работи и е точен. Доста се радвам, ще видите защо. Нека започваме клипа, дано ви харесва. Виждаме изключително много мърсотия, която трябва да се почисти. Все пак това е часовник на около 20 години, който никога не е бил обслужван. Издърпваме коронката на втора позиция и натискаме езичето, за да излезе. Вече спокойно можем да свалим и извадим механизма от касата. Виждаме колко е надраскано стъклото и остатъка от ръжда върху него от вътрешната страна. Има много ръжда и по стрелките и съм сигурен, че по механизма, както и остатъци от ръжда или някакви други петна по циферблата. В крайна сметка реших, че е най-добре да купя нови стрелки. Въпреки това успях да почистя тези до известна степен.
Поставяме единствено касата и веришката в ултразвуковата вана, за да ги почистим. A few moments later. За да почистим циферблата, ще използваме клечка за уши. Запомнете, винаги въртите, никога не търкате. Забранено е да се търка. Въртите клечката по циферблата, за да обере каквото и колкото може. Тук вече съборих с ръждясалия Canon Pinion, както и с други части. Както вече споменах, това е първия ми механизъм, който разглобявам. Опитвам се някакси да почистя ръждата, но както всички виждаме, не ми се много добре получава. Реших да опитам борбата по-късно, за да не счупа нещо. И да, успях да защупа един зъб на часовото зъбно колело. На някакъв късмет намерих чисто ново, което ще видите по-нататък в клипа. Часовото зъбно колело, Canon Pinion и минутната ос бяха ръждясали една в друга и свалянето се оказа изключително трудно. Тук вече може да видите колко ръжда има. На пръв поглед изглежда малко, но за такъв древен механизъм това е пагубно. След доста опити успях да разделя частите и продължаваме с разглобяването.
Смазах всеки камък и всяка треща се част. Както вече казах, не е перфектно, защото при бързо движещите се части трябва тънко масло, при тези по-голямо натоварване по-дебело и за в метал трябва часовникарска грес. Аз съм купил само едно, което се води универсално за бързи и бавни движещи се части, но не и за метал в метал. Ето го и новото второ колело, секундно колело. Старото е ждясало, което може да работи, но след доста интервенции по него не съм сигурен, че искам да го използвам. Но пробвах го, горе-долу работи, но нека използваме новото, като вече имаме такова. След сравнително дълго чакане дойдоха новите части за механизма и сега ще ги заменим и ще го сглобим. Ще пробваме дали всичко работи както трябва и мисля, че ще е готов. Вече сме готови да поставим новото балансиращо колело на моста или на английски кок. Ето го баланса и моста, който го държи. Мисля, че на английски се казва кок. Купих два, понеже не знаех дали ще успея да ремонтирам стария. Той сега е поставен на обратно очевидно. Не бяха скъпи за този механизъм и за всеки случай, понеже ми е първият ремонт на механизъм, реших да купя балансиращо колело с пружинката и целия нов баланс с моста, с пластината, която го държи. Не съм сигурен на български как се казва. Също така не съм сигурен това криволиен е ли и затова реших да не рискувам да взема двете, сега просто ще имам резервно. Да продължаваме с ремонта. Натягаме малко пружината, за да задържи анкъра в позиция. Слагаме на предпочитаната от нас позиция и поставяме баланса
отляво или отдясно спрямо това как сме поставили анкър. Има нещо изключително задоволяващо в това да видиш как работи баланса след си изгубил механизма. Единствената част, която още не е дошла, това е Canon пинияна, но сме поръчали и него и ще го разглобим наново и ще го сменим. За момента по-трудно ще се захване минутната стрелка. След изключително много часове и то вече не един ден, успях да го подкарам и часовникът върви, след като беше толкова много ръждясал. Използвам силикон, за да намажа уплътненията, за да запазим водоустойчивостта за в бъдеще и да предотвратим подобни инциденти.
Мисля, че има известна разлика между това как се получи и това как беше. Най-малкото, че вече часовникът работи. Обслужихме часовника. Можете да го видите. Вие преди го видяхте, аз ви го показах в доброто състояние след като го монтирах, защото не знаех дали ще стане за клип. И е време да му се полюбуваме. Ако клипът ви е харесал, моля абонирайте се, запишете се. Надявам се за в бъдеще да имам още клипове за вас. Не забравяйте, тук сме да се учим, защото аз 100% мога да кажа, че се уча. Доста не знам, мисля, толкова много неща не знам. Но затова, понеже ми стана хоби, часовниците, реших да почна да възприемам нова информация и се надявам за времето да стана все по-добър в тази сфера. Най-малкото като хоби. Та благодаря ви, че гледахте. Харесайте, запишете се и споделете клипа с приятели, дано им е полезен. Ако искате, никой не съм аз да ви казва какво да правите. До нови срещи. Чао!